Идва лятната промоция в DiceBG, а едно от горещите предложения в нея ще е ролтоп раницата Кномо Кромуел. Раницата е с водоустойчиво покритие, обща вместимост 27 литра и тежи само 1 кг. Вътре има отделение за до 15 инчов лаптоп и централен основен джоб. Гърба е с солидно умекотяване, през рамките се закачат през кръста и на гърдите и разполагат със светлоотразителни елементи. Това и още неустоими предложения ви очакват в лятната ни промоция. Следвайте DiceBG, за да не ги пропуснете.